Мамо, виж какво ти взех! Какво? Не мога да повярвам, взел си ми любимия ми залбал от детството ми! Да, така е, мамо. Зеленото е за тебе, синьото е за мене. Сине, ти си уникален, ти си най-страхотният син на света. Заповядай, мамо. Ох, нямам търпение да видя какво ще ми се падне. На мене ми се паднаха цели 20 лева! Ох, дано и на мене ми се паднат пари или някаква наистина много готина играчка. Какво ли е? Някаква бележка. Какво ли пише? Сигурно пише, че съм спечелила нещо. Вие не печелите нищо, нямате късмет, вие сте гола вода, не струвате, по-добре се гръмнете, чао. Гадничко, нали? Гадничко. Май прекалих малко. Ей, дай зрънчето, иначе ще те преби. Това е обир, никой да не мърда. Са в този плик ще сложа всичко, каквото имате. Не, моля ви, вземете всичко, каквото искате, но не ме наранявайте, моля ви. Взех всичко, каквото ми трябва, тръгвам си. Обирджията, къде е тръгна, бе? Забрави да вземеш сина ми, бе. Мамо, не искам да ходя. Мамо, какво правиш? Нищо, сина, гледаме оная муха е там на прозореца. Мания тази муха, гледай това. Виждаш ли го? Вътре има сол. Ако не ми дадеш пари, ще изсипа цялата сол долу на земята и ти ще чистиш до утре. Не го прави, това не е сола, прахта на сестра ти, когато тя почина. Ние я кремирахме и я превърнахме в прах. Какво? Аз цяла седмица си соля салатите и манджите с нея. Мамо, тази кружка е изключително вълшебна. Какво? Чакай, за какво говориш? Ако докосна кружката и си пожелая нещо и кажа вълшебните думички, то ще ми се случи. Ти нормален ли си нещо? Да не си пил? Я дайте видя да нямаш температура нещо. Не ми вярваш ли? Готов съм да докосна кружката и да кажа вълшебните думи. Забавен си. Стига глупости. Докосвам я. Бадим, бадум, бадам. Искам да играя на компютъра. Казах ли ти, че кружката е вълшебна и че си играе на компютъра? Стани от компютъра веднага! Съжалявам, обаче кружката изпълнява желания. Пожелах си да играя на компютъра и казах вълшебните думички бадим, бадум, бадам. Ставай! Съжалявам, бадим, бадум, бадам. Бум, бам и трес, с пръчката пребих днес. Смешник. Мамо, загубих си телефона, не мога да го намеря никъде. Телефонът ти е в мене, виж. И няма да ти го върна и не мога да направиш нищо по въпроса. Така ли? Тогава ще те оплаша с Зеленчо! Буга! Стресни се! Какво правиш? Ами плашате и ти бягаш и ми оставаш телефона. Буга! Аха. Виждам, че те е страх от Зеленчо. Брат, загаси лампите. Буга! Страх те! Бягай! Сега вече те е страх, защото Зеленчо те оплаши и ще ми оставиш телефона и ще избягаш, нали? Не, сега освен телефона ти, те взема и Зеленчо. Мамо, аре на бас, че ще цепна със този ластик право в тиквата ти. Няма да успееш, нямаш никакъв шанс. Аз ли нямам шанс, бе, с затворени очи ще цапна, бе. Не, виж, наистина, казвам ти, не можеш. Пичове, чувате ли тази майка ми, бе? Госпожо, не искам да ви разочаровам, обаче сина ви е много точен с ластик. Губиш си времето, няма шанс. Мамо, имам голям шанс, даже в момента снимам клипче навсякъде по света да видят как те праскам браво в тиквата в десетката. Гадина! Чуваш ли ги, Няма да играеш повече на компютъра, ако му удариш с ластика. Пичове, вижте, нямам шанс наистина. Първо, този ластик ще се скъса, второ, вятъра ми пречи. И плюс това е много далече. Мамо, какво е това? Ти сериозно ли ме питаш? Да, кажи ми какво е това? Това е помпичка, с която си наливаш вода, как не знаеш? Забравих, мамо, забравих. Какво е това? Как не знаеш какво е това са? Това го използваш всеки ден, това е подложка за мишка ти. Да, бе, верно. Мамо, това какво е? Какво служи? Ти нещо се базикаш вече с мене, няма как да не знаеш какво е това. Истина, не се базикам, кажи ми какво е това? Това са слънчеви очила, слагат се на очите. Да, бе, верно. Какво ти става, какви са тия въпроси? Извинявай, забравям понякога какви са тия неща и за какво служат. Така ли? Тогава това какво е, Това е пръчка, с която ти ме биеш, когато ти задавам глупави въпроси като тези. Чао, лек ден. Къща на вещица. Чувствам се все едно съм в сериала на Wednesday. Здрасти, коя си ти, бе? Здравей, аз съм вещица.
Но не е важно коя съм аз знам кой си ти. Така ли? Кажи ми кой съм тогава. Си този известния Маслина. Не бе, тъпа ли си? Аз съм Гадина, бе. Добре, де, все тая. Виж, знам за какво си дошъл. Какво, бе? Дошъл си да вземеш ето тази маска. Какво ми е тази маска, бе? Защото когато я сложиш на лицето, ще вкамениш каквото пожелаеш. Да, ще вкамена мама. Купува ми, колко струва? 1500 лева. Малко е скъпо. Добре, ще плата с карта. Ето, нямам търпение да вкамена мама. Благодаря ти, къв глупак. Мамо, готова ли си да те вкамена веднъж за винаги? Какво правиш, бе? Купих вълшебна маска с твоите пари и сега ще те вкамена. Колко пари даде? Ми не много. Колко? 1500 лева. Госпожо, вие що сте в затвора? Да речем инциденти.